Здравейте! Честит празник днес първо. Днеска сме малко по-лека програма, само поливане. Сега ще ви покажа къде деца с кого си играехме. Значи за целта ви трябва около 100-120 см пръчка, по-жилова по възможност, да не е много тънка. После ви трябва малко глина, хума или нещо от този род, което е по-твърдо. Така, сега мачкаме, трябва плътността да е сериозна, да не е някоя кал мека да пада, да е горе-долу като пластелин. А между другото си е и сериозно оръжие. Мачкаме го здраво. Така, докато стане около пръчката фактически. Е, това нещо представлява. И сега се опитваме. Това стена от среща за цели.